A ver, mi enfocazo, ¿cómo se tiene? Fada, fada. Мисля, че е много жилка играта да е това. Но може да е начин ябва. Оп! Так, кое бяваме? Тъй като си остана една, няма какво да стане, нали? Какво? Нещо какво? Единия ми трик. Единия ми трик беше най-добрия в играта. Обаче си го сманил ли? Не, просто вече не е най-добрия в играта. Аз т.е. дето падна на линия джунджан там, дето ти казвам Райза дето беше. От двата дето са еднакви, не Фола, ами Райза. Беше такъв... Беше брутален, не знам кой ефект. Всички ти са. Беше с... и с тризе мейнстата. Така че горе остава всички, наистина беше някакъв маниакален. В смисъл, прави копия на, на тебе, клоник някакъв, прави. Който за 20 секунди буквално прави това, което ти правиш, с целия му демидж и всичко, и каства спеловете, които са, нали, за гласа. Това е буквално като някакъв AI, който е от теб. Доста брутално звучи. Доста е брутално. Доста е брутално. Не знам дали е за Warlock много добър. Ама със сигурност го искам с мисля. Ти колко си отбоява демиджа някакво време, не знам. Мисля, че неки няма за кого да не. Е, да, мога да има някакво. Може да има някакво още по-добро, да. Не са лайф, има нещо, което да ти дава, не знам. Трихи хейт за 4 минути. Не буквално, но нещо може да има нещо, което да страшно много хейт с мина на 20 секунди, така или нещо.
вижда на тая картинката и прилича малко на Смиго. Не само картинката и те май са си някакви подобни. Да, те са. Не, те са някакви вещи такива, сме съдесно са виждани слънце. Да, да, аз това имам предвид, че те са си подобни като. Да. Също. Да, но тази картинка беше подозрителна. С. Вижте на Смига. О, пак съм. Да, не, разбиете ми това. Няма ли проблеми? Брати по-премени. Мога нищо да направя по въпроса с тия... Да, добре, няма да се направя. Добре, защото това всеки път аз мога ли нещо да направя, за да не ми го прави това? Не. А това ме избира всеки път мен. А, май са те селяците. Май селяците не трябва да... Не трябва да устоят. Това по принцип е живота. Една задача има и тя е да умре. Какво има толкова много да го мисли? Смисъл. Бос в игра е смисъл, бе. Всеки знае. С неговата дурост на характеристика е доста просто. Окей! Сега скина. Просто беше малко неадекватно на мъжа. Виж това е как се случват нещата. На тема ли това се случва на мъжа? Един е ми точно. Май като, не знам аз точно като принцип, но мисля, че като убиваш хората и те от тях излизат още... Смисъл все едно два пъти. Един път идват с някакви най-ят и още един път. Абе, това е... Не се пусна ли никъде на това? То фолк това е тенеш. Това че е фолк, това е даже разумно. Тежко е много.
не. След те дай да взема нещо, да не би хилър, ще взема нужда от най-леки тези пъти. Нещо без да спреди парите и инфулната. Може и аз да съм бил на другото чисто. Това влязох в стаята, защото ти трябва да бираш в стаята и аз влязох си от тема на май овър екстен на повече от тема и може. Как ти знаела с Living the dream, както се казва. Да не имаш повече. Много ми е трудно да виждам това се случва в този ден. О, пак, това защото не е бих виждам от теку едита. Mine was better than most of the most fat mamas in the whole world. Don't have a target. Literally. Обаче мобките супер, супер агресивно навидат тия смисъл. Не чакат няма, няма шест. Някакви механики тук обясняваха, че има някакви нова за неща, ама... Ще адаптва. Това гъмза на жулто никога не съм интересил от това. Това е доста тарки, който не е създаден да го не ползваш. Ето това спиритът нещо си трябва да си хима.
Кълзи, не е кълзи, не е кълзи. Някакъв самите му механик и геймплея за мене. Но в смисъл, такъв готин е един път да го видиш, със сигурно съм на това чувства. Това ще се поделяш, че игра без лутни. После трябва да си кипва, да е какво пусна тази жена. Да, и няма си малко да бях аз тази една секунда, ама да си пусна жена. Има някакъв предмет за мен, защото тук има някакви мейджове за я, вещите едно друго, така че може да има интелидженс предмет. Тук път има логика. Ама това е супер хипотетично. Ей! Защо няма толкова тежка логика? Какво? Забих се в страната и глиша. Не, падна и долу. Може да те горесваме. А, не, това мокки ли бе? Е, браво, пак оцеля. Какво е лук? Мин е бил в Survivor Bin. Те са ми много удобни. Някакто удобно да си ги пъчат. Уникално, но всичко друго си имам най-така. Някакъв навик ми е станало да се слагам това шилда, който е Dead Pact или който трябваше, Dark Pact. И малко тъпо, защото също се трябва да се отваря за правилните места, обаче. Това трябва да го убиваме нещо от сорта на колко по-на 4 пъти, сега ще не си. В смисъл, това е по-на си всъщност. Така не се глупи всички какво даваме, но то... Смисъл, реално и на мен е ставало мъжко малко повече на това вчера, честно казвам. Ама и за това, че са някаква готина, смисъл готина е силно казва от двое часа, ама виж кой е напълно такъв смисъл, това е 100% зомбите, даже не е някакъв halfway идея, нали? Това е 100% изгодил, а тя е някаква, сигурно е тая, дето го е накарва да изгоди. Се променят от сега. Значи баш 4 пъти имаш. Е, това е последния. Кое? 4 пъти трябва да го убиеш, да го източиш на тъптинова кръв. На 30% още трябваше. Не супер. Да. Oh,
ли? Да, има един кръв и той напада обаче. О, не е ли това? О, това е последния бос, това е най-гавен. Неговата механика не изглеждаше толкова сериозно. Е, нали помниш труповете на земята? Аз знам и вас труповете, да? My ancestors defeated you ages ago. Your ancestors wiped out my people, but they none will escape my vengeance. Hurry, set them ablaze for the grasping resurrection. Земята го имаме. Във пак нещо ме стане. Абе, на тая, на 13-та ти трябва да можем и да, и да ги изгинем и малко повече. Давам май автоматично. Ти можеш, го взимаш по земята, но има едни кръвчета, дето светят. Оттам си ги взимаш тия. Автоматично ги взимаш, но трябва минеш през кръвчета. А, не сме убили всичките, но... Gora Toll has been banished. Maybe по обратния път. А, на края там сме се отли до края и в ляво сме се отпадали. На края на арената са едно и в ляво там. Много добре!